Здравейте, приятели! Предполагам, че всички вие използвате кафе, пиете кафе. И аз искам да споделя с вас моето любимо кафе. Това е Корди кафето. В една кутия Корди кафе има 12 пакетчета. Ако още не сте го употребявали, 12 пакетчета. Арабика кафе с кордицепс. Отваряте го и го изсипвате в чашата и след това наливате гореща вода. Подсладено, аз така го обичам подсладено. Дава натурална енергия. Не дава свръх енергия и затова го обичам. А освен това, кордицепсът помага за усилването на имунната система. Ако ви харесва Корди кафе, ако ви харесва кафе, което да ви дава енергия и да ви помага за силната имунна система, обадете ми се. С удоволствие ще споделя с вас, ще ви помогна да се го купите. 11 паунда е цената на 12 пакетчета. Така че вкусно, освежаващо и здравословно Корди кафе. Обадете ми се, ще ви помогна да се поръчате.